Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG и не забравяйте, че тази вечер от 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. И отваряме официално таксиметровата компания, като ще наемем и първите работници. Ако имам време, ще започна малко по-рано стрима, така че просто следете Facebook страницата ми, защото вчера започнах 2 часа по-рано и стрима продължи 6 часа и нещо. Така че следете, а сега приятно гледане! Айде, успех! Йес! Честно да ви кажа, изобщо не ми се занимава да съм убиец. Така че съм доволен. Тотка и Перок са насам. Дай бързо да изхвърлим букука. Леле, мале, чак къде са заминали. Ужас. Сериозно ли това веднага трябваше да повредите? Нямам думи. Добре. Оп. Айде, боц, готово. Отиваме в сторич. О, Мими. Добре. Стой. Айде. Аз защо имам толкова малко таскове? И сега гледате ме убива. А, добре, видях как изхвърля букука. Не е тя. Добре. Изчакай ме. Готово. В админ. Аз нямам тук обаче. Някой да го оправи. Ти си до него, бе. Ама аз съм ползвам папката. И дома да не си бе. Горното трябва да оправим. Бързо, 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 бързо. Добре, оправиха го. Стой, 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 стой. Стой, бием таск тука. Добре. Важното е, че аз почти съм приключил. Половината са горе-долу готови. Опа! Селф-репорта, селф-репорта, селф-репорта. Селф-репорта, този пред мен е глупит, така му го стиза. Да, искам и да кажа и друго. Да, само не пише обратното. Искам да кажа друго. Значи то с червения го видях как не може да им реши на ляво и на дясно да ходи, бях на камери по едно време. Другото, което не съм много сигурен, защото пък видях Елчо брат да си прави таска с... но не си глитам с епроветките. Че не си глитам. Само за еглитко. Другото, което е, той по едно време се справя на място и се пусна това червеното, брат. В смисъл, само такъв информация имам. Червения селф-репорт на Корок, какво повече трябва да ви кажа наистина селф-репорт. Добре, давай. Според мен се опитваш да се отървеш. И аз така мисля. Тази тактика. Той го убих, аз репортнах. Ако не е селф-репорт, е той, дето казва, че е селф-репорт. Кой е той? Кой казва, че е селф-репорт? Аз казвам, че е селф-репорт, ама вие ми видяхте, че си съм от електрика някак, толкова бързо добия някак. Да, аз се размирах с тотка, аз се размирах с тотка, той иде горе на... Той го убих малко преди електрика, аз някак си... Ти го, който съм точно на входа на електрика и аз репортнах. Някой има ли съмнение за Тотка? Окей, окей. Аз нямам съмнение само за Shadow Hex, защото той си ходеше след мене. А за мене имаш съмнение, така ли животно? Ти беше авка в капитерията. Животно? А, червения буквално пред мене. Куд съм, аз репортнах. Вау. И си аз умирам. Да се бяхте скълцали взаимно. Не вина. Не да вотваш. Червен. Какви таскове направя, мой? Не се чуваш. Репортвай! Репортвай, да. Отече. Ама не бе в тази ситуация. Червения, а! Мими, що вълтваш за тотка, бе? Не, брат, червения, не си на червения. Тотенце! Защото ми е странно. Ти си странно, брат. Ти си странно. Мют. Ти си странно същество. Бързо да ги направя тия да ми се разкарат, че... Така... А, не! Къде е това, бе? Надолу, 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 надолу. И тук сега ще ми изгърбят, нали?
Така. Айде бе! Айде бе! А, затворено. Но там ли ще ходим? Какво правим? Айде ти чуйте са. Каз, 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 каз. Добре, напишете го ви, аз няма се занимавам. Буквално всички помислихме на и също нещо. Надолу. Надолу! Надолу, насам. Насам! Айде бе! Тотке! Айде бе! Айде бе! Върви! Така. Гей, как се пази! Така. Оп! Така. Оп, оп. Добре. Мими? Е! Насам? Така. Добре, давай да оправим ток. Аз съм готов. Мислях, че умрах. Значи със сигурност не е Shadow, не е Мими, не е Елчо, не е Елдум, остава Тотка и Невена. Обаче Невена не е, защото влезе да си прави таска в Electrical. Еми Тотка се отърва от червения. Слушай се, аз си направих абсолютно всички мисии, имах си жички, след което оправих комуникейшн, след това отидех си комуникейшн, си правя ритмически и приключи обратно истина. И в момента кивам да оправя тази мисия, където ми си червена пестра отишка. Просто има шанс. И съм на Shields, къде е тялото, никой не каза къде е тялото. Мими, ти какво прави? А тя беше, ние сме готови май двамата. Аз си направих тасковете и сега тичам след Shadow да си направи той неговите. Да, аз си направих моите. Не мислите ли, че има шанс червената да не беше импостър? Аз точно това си мисля, че може. Ма имаме само едно тяло. Да, това също. А според мен може да скипнем просто. Може да скипнем и ще ги направим според мен. Да. Смисъл в момента аз и Мими сме си направили всичко, мога да се влачим по газа на други. Кой си ти? Аз съм Тотка. Искам да се влачите по газа на банка 22. Не, аз казвам да се ходим след Тотка, защото той ми е съспект на мене. Да, той също. Ако убие един от двамата, другия ще го защити, така че. Аре да ходим, аре всички да ходим, аз сега имам такова мисия отзад за на кораба. Аз съм си готов с мислите някакво да правя. Всичките, за да си поканиш импостора да дойде да ни убие всичките ли? Скипвайте, скипвайте! Аз вълтна. Аз съм невинен, ти какво да искаш го вървам? Аре, движи с мен. И сега ако излицам ежектед, брат, ще побесни. Прожа, да, хай. Така, имам един таск, всички след гъза ми. Всички. Закупих се. То... не се съмнявам. Айде де! Добре, оправиха тока. Така е, така е. Не седим тук и чакаме. Елдум също не е. Остана Елчо. Това ще направи някакъв букс. Елчо Иванката. Ето го. Нинджата. Ами... те са май ще искат да ни даблкилнат. Не знам. Как се изсипаха всичките кацигани за желязо? Направихме го. Така, следим до Тотка. Ай, правете си тасковете, дей! Аз съм готов. Не можах. Призрак, не можах. Някой, който... има човек, който не си направил тасковете. Ако не си ги направиш, конда то хапи. Мен конете не ма хапят, брат. Аз ги хапя. Кво стана? Добре, значи Ванката умря. Елчо! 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 Елчо или Невена? Аз, млад, жълт...
Значи, Елчо... И не вина. И не вина не беше. Еляс, направил ли си си всичко? Да. Елчо, ако е направил всичко, играта трябва да свърши. Защото... Не, не само Елчо. И останали сме тотка, ти... Ние двамата ги направихме, от дума каза, че ги е направил. Невена, ти направи ли ги? Невена, ехо. Митната се говориш. Ти не си митна, Невена. Някой не си е направил тасковете. Някой е духче. Ами духчето успя си го направи след като умря. А всъщност ние закарахме Невена от електрика, от тя сигурно поправи и това лампите. Аз направих лампите. Тя Невена дойде от електрика също. Тепнала го е! Просто първо Кочиман и после Невена. И Джиджи. И печеня. Кочиман. Това е. Айде, Чучи. Кой? Тепили сте ли се правите? На мене ми се струва. Буквално бях с вас през тази време. Добре, що просто не скипнем и не си направят двете задачи. Ама за какво скип? Просто... Чакай, че ти... Той каза, че има две задачи, пък стоя с нас. Ванка е. Готов съм. Чекай, че бях митна. Как ги направи задачите, като стоя на едно място с нас? Хора, Кочиман. Готов още от минали рун. Аз скипвам. Каза, че ми остават две. Кочиман, хора. Не, съм ти казал, че ми остават две. Ние сме четири сигурни, които сме невинни. Според мен е от дума, защото... Няма как да съм аз. Защо пъде? За кога стоя само с вас и един умря. What the fuck? Аз бях с вас и Иванката умря. Добре, айде направете си на който му остават. Ах, ти гаден импостър. Тичай. Брат, много сте зли, наистина. Всички ти отиват на админ. Някой вен. Не. Айде, аз ще ви спаси живота. Буквално заради мен изпочивах играта, от който. Ох, добре. Не смей, отново имаме малко таскове. Аз съм импостър. Що така? И първо ще умре мимито. Тук имам два таска, поне с един до друг. Следвайте, Мария. Опа. Приготово. Изхвърляме ги директно. Нещо замириса, да. Изкъпи се, брат. Отивам към админ. Брат, аз се къпах. Тъкво се викам. Така, там ще трябва да слагнем една картичка. Ей, знаех си, че окай педал. Тялото е на админ. Аз идвах... Не си репортнал ти, къде говориш? Помислих, че аз го репортнах, защото заедно го натиснах. Аз ходих след Невена. Еми, аз идвах отгоре. Идвахме отдолу. Аз бях в Navigation, правих таск и слезнах към админ да си правя следващия таск. Там намерих тялото и Shadow слизаше отгоре. Аз ходих след тебе. Ами... Сигурно човек... То може да е веднал точно над нас, значи, защото му сме се разминали, не знам. Не мисля, че Shadow, аз бях с него в Oxygen и... Да бе, аз там си направих листенцата и схвърлих ги, отидох в админ да слайпна карта. И аз така без картата, смисъл направих само това в Oxygen и тръг нагоре и... някой репортна. Така... Банка. Да. Кой беше с нас в Electrical? Аз. Не съм сигурен кой беше с нас в Electrical. Помня, аз се глупак, нали? После чуехме на Storage зланата. Да, чакай, значи, ако не сме, аз ванг тотката, вие казвате, че сте били Невена, Shadow, Mimi заедно. Остава Роби. Роби. Не, какво? Роби беше с мен. Роби, значи е Кози. Всички други ли се знаят? Ама те са два. Ама, Васка, те са два импостера, значи може си червения. Е хубаво, чакай, защо да репортвам червения? Е, бавам се, бе, разпока. Абе, Мишка, ти ще престанеш с твоите скапани сексуални работи, които пращаш в сървъра, брат. Той, че си загорял, брат, не означава, че ние трябва да ти гледам по стоите, брат. Че го намери в инстаграме, брат. Брат, няма ти посъсна. Фо, волтваме ли червения, или? Не, аз нямам волта никой. Имаме само един умрял. Е, точно. Кожик, кажеш. Ама той нищо не казва. Какво да кажа? Еми, ето той някакво да каже. Къде беше ти? На актурите?
Какво? Не, аз не съм той видял там. Ех, че мая, че вълтна за мен. Вълтваме ли го? За какво за мен е човек? Вълтваме го за вълтна. Аз ще вълтна банката, да знаете. Ма не, че го имам нещо впреди. Просто е така. Да пази Господ. Значи, айде. Обещава съм да отидем в Пловдив на центъра и да се бием. Аз съм тук, бе. Утре идвам. Скриш на търкавиш. Гледаш, че пръска една чант. И гледаш носи и на тухла чант. То скрич не каза никакво оправдание. Не, той е чудовище, ама защо не ли явче? Да, бе. А защо има толкова малко таскове? Да, някой ги е намалил, между другото, защото и аз имам много малко. Никой не ги е намалял, аз ги барам. Така. Ти имаме комуникации. Къде сте? Имаме в сториджа. Аре бе! Свъркаме диамант. Много си, брат, кога ще добавям? Не знам, аз нямам време да се... Електрикъл. Ние тук четиримата може да седим. Някой схвърли букук, не знам кой. Чекиха. А да му се не види, къде го завряха. Айде, Робка! Айде, моето момче! Аре, мързели, отивайте да го правите. Я си гледа рата, е парто. Кас. Я! Какво стана? Аз тръгнах да правя Oxygen в админ. Oxygen в админ? В смисъл, Oxygen в админ, там дето е едната част и мишката беше умрял. Ма той умрял, ма. Той умрял, ма. А откъде мина ми, бе? Отдолу ходих към електрика, бях с Shadow, с Ропи и още някой друг излезе от електрика. Кощо се разминах с някой и не видях с кое? Сме се размина на Shields. Да, скрипях. Аз видях Елчо да отива към кафетерията нагоре, па не знам. Аз видях Елчо да слиза от security надолу, като отивах към реактор. А тялото къде е? В админ. Слушай. Според мен е ванката, защото вижте как единия вент е от админ директно към тунела на Shadow. Какъв Shadow, бе? Аз съм в Electrical. От админ към Electrical, къде го намери? Чакай, извиняй. Той в мене ли ще влиза, че към мене го пращаш? Искаш да кажеш Shield. Shadow, Shield също. Буквално аз слизах от реактора надолу и там, нали, от Electrical излезнаха ванката и още някой. Отиваме към админ. Мими по едно време седеше над тялото, като видя, че идват хора, тогава е репортно. Искаш да ми кажеш, аз съм бил там. Брат, аз бях в дясната част, смисъл. Не съм сигурен дали беше ти, но това му излезна. Аз разминах с топка, брат. Добре, това му излезнах от електрика, не кажа, че ти казвам, че е Мими. Не, аз само го видях, смисъл. Аз тръгнах да поправям Oxygen, защото преди само аз хол ги оправям. Буквално седеше над тялото, видя, че идват хора, тогава репортна. Не? Мими е. Мисъл, ми да. В смисъл, не е ванката, не е ванката. Мими, спортсмен. Аз съм убедена, че не съм аз. Смисъл. Сериозно ли? Да. Колко сватка. За какво не гласува тебе, тапаци? За да ти изгоним. Да, иначе наистина. Конда то хапи. Ай, стига. Какво приключи ли играта? Да. Изи! Бат, отивам да оправя Oxygen, оправям го там в админа и мимито вика, аз отивам да оправя Oxygen, наистина обикалях към тялото, защото не можах да го репортна, не ми излезна репорт веднага. Уха, спечелихме и двете игри, това беше доста добро. Не знам защо бяха пуснали толкова малко таскове, но следващият път обещавам епизода да бъде по-дълъг. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!